Добър вечер, уважаеми зрители! На 19 април вие гледате централната емисия новини на телевизия Шумен. Аз съм Златина Георгиева. Ето и акцентите от днес. Представиха възможностите за кандидатстване по европроекти за екология. Спортно състезание за петокласници от основно училище Доктор Петър Берон в Шумен. Валежите от началото на април два пъти над нормата. Представители на областни и общински администрации от Североизтока се събраха в Шумен за представяне на възможностите за кандидатстване за евросредства по програма Околна среда. Периодът е 2021-2027 година. Средствата са 3,5 милиарда лева, а основните приоритети представиха от управляващия орган. Основните приоритети в новия програмен период 2021-2027 година са вода, отпадъци, биоразнообразие и въздух. 60% от общо 3,5 милиарда лева са определени за по-чиста вода. Малко по-голям акцент ще имаме върху риска наводнения свлачища, които стават все по-критични и ние смятаме, че тази наша приоритетна ос също ще бъде от голяма важност. И разликата, която аз обичам да отбелязвам по различните приоритети, си заслужава по едно изречение, защото смятам, че чрез вас ще стигнем до много повече граждани и това е една предпоставка за разбирането какво ще се случи в следващите 5 до 6 години. Решаването на въпросите с битовите отпадъци, подкрепата на биоразнообразието ще излезе извън Натура 2000, като конкретен пример бяха посочени зоологическите градини, а за чистия въздух ще трябва 80 000 домакинства да изхвърлят печките на твърдо гориво и да преминат на алтернативно отопление. Искам да кажа, че община Шумен е един от основните бенефициенти или в усвояване на средства за подобряване на инфраструктурата на ВИК. Знаете, и 16-та година приключихме пречиствателната за отпадъчни води, 62 милиона през тази година. Надявам се след 40 години вече да имаме и пречиствателна за питейни води. Сега в момента се работи по довеждащия водопровод и това е благодарение на съдействието на Министерството и на програмата Околна среда. Шуменският областен управител професор Христо Христов също бил част от екипа на кмета, отправили поканата до Екоминистерството в Шумен да бъде подробно разяснена програмата за новия програмен период. Идеята е след тази среща всички вие, представителите на общините в Североизточния регион на нашите 4 области, да намерите варианти за решение по тези 5 основни приоритета на оперативната програма. Сред присъстващите съвсем обяснимо бяха и еколозите на местните администрации. Със сигурност това е начинът, по който да си сверим часовниците, да научим нова информация, нови промени, нови възможности, да се запознаем, нови контакти с хора, които нали, имат още по-богати знания. Така че тези срещи са необходими. Експертът Галина Симеонова припомни, че от предишния програмен период трябваше да е организирано предварителното третиране на смесените битови отпадъци и сега ще се наблегне на разделното сметосъбиране. Ръст на приходите от нощувки през февруари тази година. Отчита статистическия отдел в Шумен. В сравнение с същия месец през миналата година приходите са се увеличили с близо 60%. 252 300 лева са спечелили през втория месец от годината. Функциониралите 61 обекта с над 10 легла. Хотели, мотели, къмпинги, хижи и други места за краткосрочно настаняване. От общата сума 207 000 лева са от български граждани, а малко над 45 000 лева от чужди граждани. Отчетено е увеличение на приходите както от чужди граждани с 102,8%, така и от български граждани с 52,6%. За първи път в Шумен ще се проведе събитие за енергийни техники «Отключи сърцето си». Медитации и практики под ръководството на Theta Healing Практик могат да помогнат за личностното развитие и взаимоотношения. Вижте повече в следващия репортаж. Дарина Иванова е Theta Healing практик с опит в енергийните практики, който сега за първи път в Шумен организира групова такава.
отключи сърцето си има за цел да отблокира проблеми в общуването и е с насоченост към мъже и жени, които могат да освободят по този начин негативният емоционален багаж. Просто имаме подсъзнателна медитация, която съответно аз ще водя. Ще има 5 практики във връзка с тази посока за подобряване връзката с мама, защото оттам ни тръгват всички други връзки, които създаваме. На първо място такава, която имаме с себе си, на второ място всички останали хора, които създаваме. Това са колеги, приятели, партньори, партньорки. Също така ще има и други техники, няма да издавам, те са тайна, който желая естествено да направи нещо ново за себе си и да се погрижи по този начин за себе си и добре дошъл. Събитието «Отключи сърцето си» ще се проведе на 22 април в хотел Контеса от 11 часа. Спортен празник в основно училище е доктор Петър Берон. Петокласници премериха сили в щафетни игри. Състезаваха се и се забавляваха заедно. Надпреварата беше част от кампанията на Общинския здравен център, посветена на Световния ден на здравето. Въоръжени с хъс и желание за победа, учениците приеха предизвикателството на Общинския здравен център и показаха, че спортът сплотява, учи и дисциплинира. Разделени на три отбора, петокласниците бяха и бързи, и ловки, така че над преварата до последно беше оспорвана. За всеки отбор викаха и съученици и учители, а класните ръководители не останаха само в агитките, а с огромен ентусиазъм се включиха и в игрите. Той живота е състезание, така че те трябва да се научат, че винаги трябва да печелим. И те спечелиха. След оспорвано състезание, отборът на 5-я клас се класира първи. Най-много точки спечели от игрите. 5-я клас. Може да спечели. Тренирам кикбокс извън училище. Защо си избрал кикбокс? Защото повече ми харесва и се уча на повече умения. А тези, които останаха втори и трети, показаха спортсменско поведение и приеха загубата с достоинство. Според мен спортуват достатъчно, дори повече. Просто днеска малко се изморихме и нямахме много хубаво представление, обаче пак е нещо. Учениците получиха награди от Общинския здравен център. И на края на емисията следва репортаж за метеорологичните условия и обилните валежи от последните седмици. Два пъти над нормата е количеството дъжд от началото на месеца в Шуменско. Най-много е валяло във Върбица и в село Риш, повече от 120 литра на квадратен метър. Около 80 литра дъжд на квадратен метър са паднали в Шумен само за 20 на дни при норма между 45 и 50. Имаме най-големи количества в Върбица и Риш. Два пъти над, повече от два пъти над нормата. А най-малко валежи имаме в град Нови пазар. Около 10 литра над нормата. Дъждовното време не пречи на шуменци, въпреки че се наложило отново да включат печките. Не е добре за улиците, дето не са почистени шахтите и става наводнение. А пък иначе за природата е добре да пада дъжд. Би трябвало да беше много сняг. Сняг през пролета вече. Ема сега е пролета, но през зима трябваше да има сняг, ако искаме да очакваме да получим от селското стопанство. Зимата изкарахме добре на топличко, сега ще чакаме да се стопли времето, да доде лятото. И да се радвам, но тук не беше сухо, поне тая огня да вали. Хладна пролет, топла зима? Да. Не, не. Какво такова? Да сме живи, здрави. Много хубаво. Перекет. Зар. Добре. Има хубав дъжд, хубав валеж има. Добре. Еми, февруари беше 20-25 градуса. Сега е колко? 12 градуса, някак студено е. И печките горят. Синоптиците прогнозират, че до неделя валежите ще спрат. Новата седмица ще започне с повече слънце, а температурите ще достигнат 20 градуса. Това беше всичко за тази вечер. Вие гледахте централната емисия новини на телевизия Шумен. От мен, Златина Георгиева и екипът на телевизия Шумен, приятна и спокойна вечер.